Телевизия Европа, гледате предаването Свободна зона, аз съм Георги Коритаров, не мога да не изразя третично, дори или четвъртично своето удовлетворение, че предаването е тричасово. Една от причините да изразявам тази радост е следната особеност. Споменах преди новините за Харуки Мураками, за образа на девойка, без в никакъв случай да твърдя, както стана ясно и от разговора с Калин Терзийски, че има някакво влияние, защото в литературата, както и изобщо в творческия процес, когато се правят открития, много често се случва композиционно съвпадение, още повече в такъв формат и модел, при който автора си изработва повод за искреност. Повод за искреност на разказа, още от времето, както той каза на Шехерезада. Този похват е много широко, не просто разпространен, но той е повод за разгръщане на всевъзможни белетристични таланти. И сега, защо е хубаво, че предаването е 3 часа, ако в първия час кажеш нещо и тъкмо да довършиш изречението и забравиш, забравиш име на книга. В третия час има всички шансове да се сетиш. Сега в случая разликата не е в толкова голяма като време, но романа, за който си мислех, е Хроника за птицата с пружина. А пък с него си говорихме, че така познанието, което се разпростира върху Мураками, е от Кафка на плажа. Това го казвам не за да говорим за Мураками, а да говоря за човешката памет. Човешката памет е нещо много ценно и обикновено изненадва хората, които или не се интересуват, или са по-склонни да отдават на забрава неща, които са знаели. И обикновено човек, който има мощна памет, буди от чувства от респект до яговиш, т.е. какво се занимава, няма ли си друга работа. Също така обаче, човешката памет може да бъде и нещо, което да изглежда като една огромна безсмислица. Всъщност, какъв е смисъла да помниш? Има ли значение дали една книга се казва Хроника за птицата с пружина или говорим за някаква друга, примерно сега в момента се занимавам с той пак е тук, една гениална книга, все едно книга, в която фантазията на автора опира до това, че Хитлер се е възродил и се е появил в съвременна Германия. А какво значение има как се казва книгата, биха казали хората, които никога няма да я прочитат? Ами не знам. И затова сега ще говорим за това. Безсмислена ли е паметта, безсмислена ли е културата, Калине? Всъщност ние като си говорим и уточняваме кое какво е Артюр Рембо и Пол Верлен, човек ще каже, какво значение има, бе? Това не са ли аз Кирил мога Христов и примерно Иван Вазов? Мога да дам няколко десетки, още така без замислене, довода, т.е. на десетки нива полезността на паметта. Нали? От чисто практическа гледна точка, а хората разбират от практическа нещо като пълен хладилник, салам, кашкавал, да не те блъсне кола и така нататък. Нали? Не е това практическа, определено. Но от практическа гледна точка е много добре да помниш примерно правилата за движение по пътищата. Да, това е важно. Аз тук говоря като лекар, който е изцяло... Нали, но практическа е паметта, т.е. ползата от паметта и културата, защото памет и култура са много близки неща. Защото нашата западна цивилизация или въобще цивилизацията е основана на чувството
за разнообразие и за богатството означава разнообразие. Защото ако се върнем към твоята най-нова книга «Разкажи ми», тя всъщност съчетава двата компонента. Разказ на една натрупана култура, т.е. да, паметта това за една натрупана култура, която ти адресираш към персонажа Диана. Значи, източната философия, будизма, който познавам малко по-добре от другите, говори непрекъснато за пустотата като съвършенство и като истинска същност. Нали? Само че за нас, западните хора, напротив, точно обратното, многото и повечето, и то в разнообразието, като погледнем и в края на краищата и девиза на Европа, не че това е, просто това е един девиз от няколко години и кой знае колко ще продължи, но той все пак е изключително показателен, нали, един в многообразието. Много, така беше, нали? Или... Много точно го каза, Калине, без да искаш, фатално го каза, така беше. Така беше. Да. Сега вече май не е така. Но многообразието, което ни дава паметта, многообразието от спомени, от знания, значи може да се каже така по един доста груб, но и плашещ, но категоричен начин. Ще има една картина, примерно, и вие ще се възхищавате на нея, че не преживяхме ли такива времена. Ще има един филм и вие ще се възхищавате на него. Защо в бъдеще време? Защото има това е или имаше? Заповед, нали, все едно на някакви диктатори, аха, които казват, да, от сега нататък разнообразие няма да има. Ще има една телевизия и тя ще излъчва един вид новини. Нали, това е ужасът. Липсата на многообразие и на богатство, защото многообразие и богатство е едно и също за съвремен, не, за западния човек. Да бе, многообразие на мизерията нима няма. Има, нали, ето тук пък идва Толстой, нали, всички щастливи семейства са еднакви, всички неща, т.е. многообразието е в преживяването. В преживяването и то в нехубавите преживявания. Но аз като писател казвам, всички преживявания аз наистина оценявам като богатство, именно заради тяхното многообразие. И точно затова харесвам и спомените си за многото нещастливи семейства, защото те дават това чувство за богатство с различните си видове. Нали, каква скука, каква пустота и оттам какво нещастие е просто едно щастливо семейство. Нали. Това е липса на култура, на цивилизация, на богатство и на многообразие. Всички сме еднакво щастливи, всички сме еднакво хармонични и нищо повече. И ето може как се получи чрез една такава логическа спекулация, че всъщност в различните видове нещастие е нашето богатство и точно е нашето щастие. Защото всичко това е едно огромно многообразие от нещастие, несъвършенства, нехармонии, несъвършенства точно. Всяка една картина, примерно в великото световно изкуство, е несъвършена по свой начин. Иначе би имало само една напълно съвършена картина и край. Всички обаче са сега безбройни несъвършенства. Някога, както и животите, и книгите, и така нататък. Минус по минус беше плюс, нали така, да, в математиката, която сме учили. В житейски план минус нещастие по нещастие може ли да даде щастие? Абсурдна аналогия, която обаче би могла да бъде развита. Тъй като приемаме, че математиката може така да се прилага върху всичко, към всичко, да помислим нещастие наистина. Нещастие по нещастие всъщност е еквивалент, има всяко зло за добро. Това, което, за да заговорим за книгата, се сещам, за да го цитирам и да отговоря на въпроса, е главата за отчаянието,
където той казва и виж сега, Диди, значи човек е много отчаян, много, всъщност чувства се зле в отчаянието, когато е близо на границата на отчаянието и предишното хубавото живеене, не отчаяното. Нали? Да. Когато, т.е. той е плюса и той е влезнал в минус. Той е между, в да. Между състоянието. Но когато казва дълбоко навлезе в тая ледена степ на отчаянието и вече дори и не вижда, т.е. той влезе в минуса и дълбоко навлезе там и не помни дори предишното, той открива, че в тая ледена пустош, тая тундра, всъщност има треви и лиши, а има и малки бели цветенца и те са красиви, и като ги трябва да намери долу. Упорите за излизане от минуса и за оцеляването. Всъщност, той е минус, той не е един по един минус, а много минус и умножение един по друг дават един плюс, защото само ония плюс, съчетан с минус, дава минус отново. Точно така. Да. Докато като живее, значи ние всичките живееме така или иначе в отчаяние някакво, просто не сме виждали рая, който е не отчаянието. Сега ще те провокирам отново, защото твоята така да се каже професия чрез образование е лекар-психиатър. Да. Можеш ли да разкажеш, да обясниш, разкажи ми, чрез палата номер 6 на Чехов. Палата номер 6 е описание на психиатрична клина, психушка. А ти имаш такъв сегмент. Да, защото историята протича в психиатрична болница и започва романа с това, че всъщност двамата са застанали от двете страни на една решетка на прозореца, нали? Не са ги пуснали да се срещнат. Точно така. Нали? Си говорят през решетката, обаче той казва игриво и така, не игриво, по-скоро сардонично, че така или иначе до края няма да каже кой е отвънка и кой е отвътре, защото... Защото зависи от гледната точка. Иска да, да, зависи от гледната точка. И освен това иска да покаже още от начало какво означава литературата. Това е попадане в лапите на един писател, който си прави каквото си иска общо взето. И само някои наивници си мислят, че той се държи по един такъв общоприет начин. Всъщност, защо избра такъв подход? Ами, това завчера го казах в едно интервю, ще го повторя, може би, защото добре го казах. Ако трябва да го кажа с няколко думи... Че откъде помниш, кажа... какво си казал завчера? Аз имам тая памет, която ти каза, която е плашеща за някой и каза, то защо се занимава с глупости, но помня. Да. Та завчера казах, че ако трябва да отговоря с две думи, ще кажа не знам. Нали, за да се отърва от въпроса, а ако... се хвана сериозно да го анализирам, ще трябва да напиша още един роман. Не, обаче можеш да кажеш нещо, което е отговор на въпрос. Примерно, защото лудницата е местото, както се казва на много места в книгата, където изкуството наистина може да вирее щастливо и свободно, защото няма много видове от цензурата, която ние познаваме. Нито има политическа цензура, нито има цензурата на пазара, нито има цензурата на благоприличието, нито има просто свобода. А какво по-хубаво место от място без цензура? Чакай, бе, Калине, току-що произвеждаш нещо, поне в моята глава. Възпламени огън, какъвто се възпламенява в модерна дизелова кола, в която дизела не замръзва при елементарна температура под нулата. Но какво се възпламени? Нима тогава можем да кажем, че творчеството е един непрекъснат копнеж към лудница, защото там да. Има свобода. Да? Така е, да, да. Макар, всъщност аз не съм бил пациент в лудница. Не, ти си точно от едната страна на бариерата на решетката. Не, мога, използвам лудница като все пак в такъв
като образ, като метафора. Но това е алегория. Алегория, полет над куковиче, да, гнездо, какво но, е, ако не е алегория? Смисъл, исках да кажа, че най-вероятно между пациентите в лудницата и персонала си има правила, които също ограничават свободата. Някой ще каже, ама там решетки, това е оно. Чехов това показва в момента, в който достигна са, да, до общо разбиране ако за свободата. Ако решетките са ограничени на свободата, вътре, здраве му кажи. Да. Най-малкото, че там, попадайки човек, наистина може да говори всичко, може да мисли всичко, може да освободи наистина така съзнанието си и да споделя такива неща, които другаде са абсолютно немислимо да се споделят. Сега да се върнем към условностите като елементи в литературата. Това означава ли, че ти не разказваш това, което наистина си преживял, ти пак го разказваш, но го разказваш под условие. Така би изглеждал разказа, ако бяхме в условията на такъв тип свобода, какъвто без цензура и без ограничения дават този периметр. Но тук е интересното, че този разказ все пак излиза от лудницата и попада в... И аз затова трябва да се върна на предишния въпрос. Нали, казах, там никой няма да ти се скара, че си неблагоприличен, че говориш мръсоти, че говориш срещу властта или срещу утвърдените авторитети. Обаче там не трябва да не си задължен да изкарваш и пари в лудница. Това е много важно. Икономическата цензура е най-страшната. Цензурата на пазара, нали? И затова там можеш да говориш наистина толкова щастливо и свободно всичко, каквото ти дойде на ум. Обаче аз съм писател, който все пак е написал книга, която иска да се продава и която влиза в едно цензуриращо по много линии общество. И това е малко така парадокс, нали? В лудницата той говори всичко, обаче май не е съвсем всичко. Все пак той знае, че тия неща ще се четат навън. Иначе би стигнал до къде по-големи крайности, може би. Но да видим, може би следващия ми роман ще бъде съвсем в лудница. В смисъл той там ще е категорично пациент и ще каже... Ама ти така създаваш една условност на разкрепостяване, разчупване на всякакви ограничения. Защото наистина там човек се чувства по един абсурден начин свободен, защото няма... Да, и наистина може би казах последна икономическата зависимост, обаче сега ми се струва тя най-важна. Ние се подмазваме непрекъснато на света, за да може да си изкарваме прехраната. Общо взето, държиме се благоприлично, подстригваме се, изглеждаме благоприлично някакси, държиме се кротко, спазваме всичките правила, уважаваме йерархиите, авторитетите, само и само за да може да си напълним хладилниците и да си пуснем телевизорите, да влезнем в любимия си Фейсбук, за да си псуваме там някой на воля. Нали? Но представи си една наистина лудница, в която няма да ти спрат храната, няма да, както се казва, ти спрат кранчето, защото псуваш властта, защото не обичаш старите писатели, защото си позволяваш дори лекарите да псуваш, дори и да ги нападаш от време на време. Аз съм преживял такива неща. Нали? И въпреки това, ти си... Ето, нали, наистина свобода. Наистина свобода. Това е една много горчива и дълбока социална ирония обаче. Тази координата, да, която залагаш. Защото всъщност... Истинско навън... изкуство там. Това е. А истинската журналистика за и тя проститутки, там, за разни аутсайдери и така нататък. Значи, колкото по... трябва някак си... Има и такъв вариант. Може би, когато меценатството на просветените диктатори, виж каква странна идея, нали, е на
мода, да кажем, може да има подобна свобода. Тоест да има за творците и говорещите хора, журналисти, творци, за умните и проницателните... Свобода да бъдат умни. Да. Когато те са защитени от един или от малка група от хора, които наистина са много просветени, до такава степен просветени, че могат да позволят дори да бъдат злобно критикувани и да бъдат, нали, може би само с условие да бъдат оставени на мира, да си бъдат, нали... Но такива няма просветени диктатори. Добре, ами някои монарси са били такива, като че ли, защото ето тук Киркегор, който сега опознавам с удоволствие, той е влезал в много такива конфликти с Сьорен Киркегор. Той великия е много специфичен, философ, да. Бащата на екзистенциализма, да. Нали? Но той влиза в тежък конфликт с църквата, влиза в конфликт с демокрацията. Той каза, че и църквата, и демокрацията са... Защото при демокрацията всички искат да са господари, нали? И всъщност свободата драстично намалява при толкова много господари. Да. А за да не влезем в остър конфликт с всички, тук ще обявя своите благодарности към теб за гостуването в свободна зона, защото само след минути новините по телевизия Европа. Прекрасно си поговорихме. Чудесно, за разкажи ми. Голяма работа си ти. Нали много? Много.